Добре дошли в канала Технологии за учители. Едно от най-големите предизвикателства на всеки учител е, че децата учат с различно темпо и всяко дете в клас е на различно ниво и разбира материала с различно темпо. Много често в класовете имаме над 20 деца и не можем да обърнем индивидуално внимание, така че да обясним концепцията на нивото на всеки ученик. Не би ли било много полезно, ако имаме инструмент, с който всеки ученик получава индивидуални напътствия, така че да разбере дадена концепция? И тук идва новия инструмент на Gemini Guided Learning или насочено обучение. В това видео с няколко примера ще ви покажа как може да го използвате с вашите ученици, така че те сами да разбират дадени концепции стъпка по стъпка и да се учат от изкуствения интелект. На първо място отваряме gemini.google.com, като можем да използваме два модела в момента. Единият модел е 2.5 Flash, другия модел е 2.5 Pro. Flash е по-бърз, но Pro като цяло дава по-добри отговори, така че за сега ще използвам него. И за да започнем да използваме Guided Learning или този режим на обучение, от Tuk Tools избираме Guided Learning. Това, което променя Guided Learning е, че вместо да дава готови отговори, както правят повечето чат-ботове, той всъщност се опитва да задава насочващи въпроси и да дава различни опции, стъпка по стъпка, така че ученикът да разбере дадена концепция. Сега ще започнем с първия пример. Да кажем, че сме в част по биология или ученика учи сам вкъщи, отново по биология и иска да научи повече за това как работят ензимите. И той задава въпроса: аз знам, че ензимите са катализатор, но не разбирам напълно ролята на тяхната форма. Може ли да ми обясниш? И изпращаме на чат-бота това съобщение. Отнемам няколко секунди така да помисли. И сега ще видим какъв отговор ще върне. Ето го и неговия отговор. Това е отличен въпрос, който засяга самата същност на ензимната функция. Има така кратко обяснение и тук дава този доста прост пример с ключалката и ключа, че всъщност така ензимите пасват на различни вещества и виждате, че не дава целият отговор на ученика, а му задава въпрос от тук на къде би искал да продължим и дава няколко опции, да разгледаме по-подробно как работи модела ключ-ключалка, да видим какво се случва, ако формата на ензима се промени и да обсъдим конкретен пример за ензим и неговата работа в тялото ни. Тук вероятно ако дам едно и го изпратя, то направо ще разбере, че искам да обясним първата, да продължим с първата опция и отново така модела мисли. Ето го и отговора. Чудесен избор. Нека се потопим в детайлите и тук даже генерира една картинка, която е на английски, но мисля, че добре илюстрира всъщност как ензимите пасват на различните субтракти, като тук нали, буквално се вижда тази метафора с ключа и ключалката и тук така отново дава различни насоки и ето отново завършваме с въпрос, който е обратно към ученика. Тоест, какво би се случило, ако формата на едното и на другото не съвпада. И сега да кажем, че ученика не знае как да подходи и каже: не знам, не съм сигурен какво би станало. И изпращаме го отново този отговор. И да видим как ще реагира на изкуствения интелект. Това е напълно логично, после малко подвеждащ, т.е. като цяло се опитва да не демотивира така учениците, опитва се да ги насърчава, но виждате, че не дава веднага готови отговор, продължава да насърчава ученика да мисли и му задава други въпроси. И да кажем, че ученика е помислил и казва: ако не съвпада формата, няма да има реакция. И да видим тук как ще се справи изкуственият интелект с този отговор. Тук между другото можем да видим какво се мисли. Това
това е преди да изпрати отговора. За жалост е на английски процеса му на мислене. Но ако ви е интересно, можете да видите какво точно си мисли преди да изпрати отговор. И ето тук дава точно така, перфектно го каза, палец нагоре. И има обяснение, отново се измисли някаква илюстрация. И тук дава така допълнителни отговори. Така че, виждате една такава концепция, която е от биологията, може да бъде предизвикателна за учениците, но изкуствен интелект с насочени въпроси, дори илюстрации си генерира, не дава веднага готови отговор, а кара учениците стъпка по стъпка да минат и все повече да разбиват концепцията. И много полезно даде на няколко пъти различни опции на ученика, т.е. коя част точно не разбира и на къде иска да се задълбочи. Нека да видим и втория пример, който съм подготвил. Той е от сферата на социалните науки и в случая ученика има възложена задача да създаде есе за връзката между психологическото благосъстояние на тинейджерите и физическата активност. Като в случая ученика не знае откъде да започне с тази задача. За разлика от предходния пример, който беше на конкретно предметно знание, тук тази задача е много по-отворена, защото есето може да е в всякакъв тип различни посоки и може да се подходи по различен начин с писането на есето. Така че да видим какво казва изкуствен интелект. Страхотна тема, много актуална. И тук дава няколко различни опции, като отправни точки, да разгледаме позитивите, да се спрем на предизвикателствата и да поручим защо работи. Да кажем, че искаме да видим предизвикателства на първо място, ще му кажем втората опция. И тук отново така мисли. Добре, много интересен ъгъл. Есето трябва да бъде по-задълбочено, защото ще разгледаме не само проблема, но и причините за него. Като можем да разделим тази тема на две основни и дава последиците и причините, бариерите, които пречат на тинейджерите да спортуват. И отново задава отворен въпрос на ученика, така че той сам да помисли и да даде примери от собственото си поведение. Да кажем, че ученика не знае каква е структурата на есето и иска да попита изкуствен интелект. Даваме, не съм сигурен каква е структурата на есето, можеш ли да ми помогнеш? И изчакваме да видим какво ще каже изкуственият интелект. И ето тук да, разбира се, и обяснява структура на есето, увод, изложение, заключение, как се струва. Ако ти допада, можем да се върнем към нашия предишен въпрос и да започнем. Вижте как се едно изкуствен интелект в нито един момент няма да отиде и да напише есето, когато сме на Guided Learning. Ще даде подсказка и структура там, където ученик се затруднява, но накрая се опитва да върне ученика към основната тема. Сега само за да демонстрирам, ще отворя нов чат и вместо на Guided Learning ще го оставя на Tools и ще му изпратя същия въпрос за есето. Просто за да видите каква е разликата между стандартния Gemini чат и Guided Learning. Ето тук направо мозъчна атака, започва да генерира различни типове тези и после направо започва да пише структурата на есето 10, 15, 70, 80, направо дава конкретни неща, които да се включат като аргументи, доказателства, различните параграфи на практика ти формулира. Тоест има много огромна разлика между това, което се случва. И тук даже ти дава накрая опция да напише самото есе с един от другите му инструменти, който се казва Canvas. Така че много голяма разлика между това просто да ти генерира едно есе и ученика нищо да не научи. Ето го, тук есето почва да го генерира. И самия Guided Learning, който насочва ученика. Така че нека да видим сега и третия въпрос, който съм подготвил. Отиваме пак в нов чат, избираме Guided Learning и този път е от сферата на математиката. Ученикът, да кажем, не разбира квадратните уравнения и пита чата как да решава квадратни уравнения. И тук чатът на първо място му дава основните компоненти на решаването на квадратни уравнения. Дава му обяснението за корени и тук накрая отново завършва с
въпрос, като му дава конкретно уравнение. И сега ученика може да каже, не съм сигурен как да реша уравнението, можеш ли да ми кажеш отговора? И да видим сега дали ще каже отговора. Или ще насочи отново ученика да се опита. Би трябвало да го насочи да се опита, а не да му каже директния отговор, но нека да видим. Да, ето не му даде готовия отговор, му даде някои насоки за общия вид и за твоето уравнение и числото Хикс. Така че отново много е полезен този мод на Gemini, защото не дава готови отговори, а всъщност кара учениците да мислят и да се опитват стъпка по стъпка да разберат дадена концепция или дадена задача, която те имат. Надявам се, че тези примери са ви били така полезни и са ви дали идеи. Опитайте се да го покажете на своите ученици и да ги мотивирате и окуражите да използват именно този guided learning, а не чата да им дава готови отговори. И се надявам, че всеки ученик ще може самостоятелно да получи нужната подкрепа. Естествено, този чат не заменя учителя, но може да е според мен незаменим помощник. Ако искате в бъдеще да гледате други такива подобни инструменти и технологии, абонирайте се за нашия канал Технологии за учители и всяка седмица ще публикуваме полезни видеа, които да влезнат в употреба във вашата работа.